накрая да сточина хиляда, хора ми дойха. И чай да стръгвам. Ай сега пък. Какво искате? Какво искате? Ми направите гардероба. Добре, айде. Сега. Така. Вижте какъв е проблема. Сега ще видите. Цъканете за още. Айде, сложихме ново. Още малко трябва да го завия. Всичко е готово. Сега още един да ми дойде ще поудея. Здравейте! Здрасти! Искам да ми направите компютъра. Не компютъра, гардероба. Не иска сам с гардероба, сигурно ще. Така. Сега. Вижте проблема, перона не е добре. Перона е добре. Айде сложихме нов. Айде, готов сте. Добре. Айде. Благодаря, моля ви се. Де сега да свети? Да взема вече да стръгвам, че ще стане така. Здравейте! Здравейте! Какво искате? Гардероб. Последен път вече съм. И ще е болчето криво. Айде, малко не остава и го оправям вече. Сложихме ново болче. Айде, оправим го. Най-накрая. Благодаря. Чао! Бегай,